Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war, you can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can... Здравейте, приятели! Аз съм The Frost Angel от профила Power Gaming BG и днес ще снимам първи епизод на Take It и други модове Survival. В момента имам инсталирани Take It. Why the fuck казах Take It? Както и да е, Divine RPG. Другите модове са Not Enough Items, както вече може би виждате отдясно. Да, винаги започвам така. Optifine, да, работи. Ruins mod. Ще дам линкове за всички в description. И Pet Bat мода, но естествено Divine RPG ще е главен мод. Това е хубаво място, за което се спаунах. Ме прасенца. Да, естествено не зарежда там. Ще се гледам малко по-високо. Там може би има нещо като рекичка. Да. Ще проверя сам. Чул няколко кошици там имаше. Супер овце. Те ми трябват. Знам, че ги колям с дървена кирка, но по най-безболезнения начин. Защо така имам много малко фокуса? Следващия път май трябва да оправя настройките. Така. Точно на 3 вълна и остана малко от кирката да изкопая камък. Доста сепи. Искам да намеря хубаво място за окоп или къща. Имаше добри предмети поне в стартовия чест. Бонус честа, де. Да, глич с осветлението, който се оправи. Има снежна гора, което е добре за Divine RPG. Мисля тук за сега да се, така да се каже, заселя. Ще направя нещо като малка горска каштурка. Първо ще ми трябва малко дърво. Винаги съм искал да направя това. Но рядко имам Optifine инсталиран. Какво има в окото на овца? Изглежда нищо. Така. Да продължим. Малко дърво. Невероятно няма стигне, но къщичката ще е малка. И то ще е нещо по-скоро като окоп. Не точно. Да оцелея първата вечер. Така да се каже. Нещо много измислено. Така. Ruins мода ми се стори забавен, като гледах, затова съм го сложил. Но нещо има бъг с генерацията на светове, нямам идея от какво е. Всеки път като генерира свят и ми крашва играта, а след това като я пусна пак и го зарежда без проблеми. Което е доста странно. И това е моят временен окоп. Малко да разчистя. Звука на играта на куку... Да, на 5% е. Така трябва да са настройките. Не знам защо ми дава толкова ниско фокуса. Май аз заради хрома, секунда. Не, че е по-добре де. Да, грешка.
малко камък за инструменти и после сигурно ще експлорирам близката пещера. Това е горе достатъчно, колкото да направя една кирка, лопата и меч. Така е добре. Друго, това трябва да го изхвърля. Един чест ще си сложа. Това е бонус честа. Всъщност де. Малко торчове. Този ще ми е за пещерата. Да, това всъщност ще остане там. Мисля, че имам достатъчно неща. Ми е станало точно 3 дърво. Колкото да си направя легло. Но все още навънка е ден. Да. Така. Здравей, зелен содор. Араве. Не знам защо този път взимам много фупсалак. Имам. Защо казах взимам също. Много ниско фупса ми дава в момента. Но да продължим, надолу има въглища. Чувам нещо да ходи, май. Може да било овца. Вероятно е било овца. Така, въглищата са доста полезни, но ще ми трябва и айран и други неща. Следващия път, когато се екипирам, ще ходя на голям майнинг за Divine RPG. Също може да се поразходя към гората, за да убия малко, помня как се казваха, и летящи има. Мисля ми точно отиде. Но аз вече имам въглища. Мога да направя още малко. Ако не се да спал, не мога да го взема прилепа, като намеря тикви. Но за сега ще си стои там. Мисля, че забравих. Не знам дали изредих точно модовете. Мисля, че всичките са този за руините. Ruin Smot ли? Нещо подобно. Ruin Generation. Не има нищо интересно там. Ruin Generation, 5 BAT мода, Divine RPG, Not Enough Items и Optifine. Имам още един пак. Така. Най-после малко айран да намеря. Всъщност доста айран да намеря. Така мисля, че това трябва да е всичкия. 14 не излез. Имам за малко армори и инструменти. И нагоре мисля, че няма нищо, само малко въглища, които също са полезни. Но вероятно ще ги зарежда, защото ме мързи да ги купая. Сега едно от най-важните неща ми е, като отида на следващия път на майнинг, да намеря поне 3 Real Mite, защото ако си направя Real Mite кирка и всичко става много по-лесно. Има едни неща, дето се наричат Shikax, но са само от Arlemite и рупи. Имат Infinite Durability, никога не се чупят и са... Чувам нещо да ходи. Да, и освен това са лопата, брадва, кирка и... Лопата, брадва, кирка... И хое, да, и хое в едно. Тази пещера май не беше много продуктивна, но както и да е, вече мога да се прибирам в временната къщичка, която не е точно къщичка. Но както и да е,
да си направя фурна и да смелтна малко от айрона. 2 въглища ще съм почти точно, едно смелтва 8. Да, съм задвенен. За 2 да изпусна, няма да е чак толкова голяма загуба. И така. Мисля, че главно това ще е епизода. Малко още дърво да трябва да взема. И вече се свечерява. Така. Сигурно след като бия малко прасенца и взема дърво, ще привърши епизода. Виждам всъщност село. О, супер! За следващия епизод обаче ще го оставя. Няма да ходим все още. И чувам лава близко. И предполагам, да, че е тук. И гледам нещо да не ме застреля, докато оглеждам лавата. Скелет да не ме застреля, от друго някакво. Това е една много хубава пещера и много дълбока, която трябва да отбележа. Ако искате, кажете някакви модове в коментарите. Аз отвядна в Survival, ако реша. Но някакви готини, смисъл... Не знам, просто казвайте модове, които смятате, че са хубави и трябва да ги адна. Аз лично смятам, че трябва да адна Race Minimap мода, за да мога да си правя waypoint-ове. И така, мисля, че още малко дърво, може би. И ще се прибирам към окопа и ще превърша епизода. Следващия епизод вероятно ще експлорваме селото, ще ходим, ще отида на майнинг за всякакви неща от Divine RPG. Може даже някои мобове да срещнем. Почти сигурно е, че ще срещнем някои мобове. Но сега, ако имам късмет, мога да ви покажа един моб от Divine RPG, който не е чак толкова силен. Да, можете да го видите там спокойно, не е вълка. Ето това нещичко. Това е жина соко, както му викат някой. Това нещо не искате да го приближавате, защото е много силно. И гадно. Но тези са по-леснички, обаче летят и могат да стрелят и като фаербол. Хубавото е, че те могат да са през деня, а ето този силен приятел, който мисля, че ще ме разкъса. Ако се опитам да го ударя. Здравей, Древос. Ще мога да убия. Което беше неуспешно. Просто излетя над главата ми. Да, подпали дървото. Гадното е, че малко трудно се убиват. На мен ще ми свърши меча във всеки момент. Да, супер. И 5 Frozen Shard, опи. Няма да ми стигна меча за тебе обаче. Да събирам Frozen Shard. Уоу! Да, много демидж правят обаче е проблема, но рядко целват. И странно защо, като са леден моб, могат да запалят гората. Аз обаче ще бягам, защото съм на малко кръв. Просто ще скипна нощта, ето там в окопа ми. И на другия ден може да ги разгледам. Но убих един поне. Тези неща се използват за Ice Stone, който може да се използва за различни глупости, като целия сет Angelic Armor. Може да летиш с нея. Не те предпазва много това, но той стрелва Frost Shardове, които са гадни. В смисъл, като патрони, обаче е гадно да ги използваш като патрони. И ето това, което аз мисля да си го направя, ако успея да събера 2 Ice Stone, не е зле. И плюс това ги слова за 2 секунди. Значи е 10 демидж. Не е чак толкова трудно. Трябват ми 9 такива за 11 Stone. А освен това има тези, дето до сега бих имат шанс да дропнат директно Ice Stone. Нямам идея обаче как се казват. Frost. Май бяха някакви Frost.
И така, мога да обработя дървото. Грешчица. Ще направя врати и ще привършим епизода така. Готово. Това беше от мен вече. Първи епизод на Divine RPG Survival. Чао!